тази революция, сексуална, чрез технологичната революция, така даде един твърде голям достъп на децата до, през интернет, до порното. Постоянно слушам в кабинета и го виждам, примерно деца на 6, 7, 8 години вече, да не казваме адиктит, но почти постоянно гледат порно, мастурбират, още без да еякулират дори. Това много им разбива и им размива дори представата за сексуалност. Преминават в пубертета, влизат, почват да правят секс и този балон, тази идеализация се пука, защото ти виждаш една истинска жена, която не изглежда по този начин. И виждаш, че всъщност секса не е точно това, което приема ти 6, 7, 8 години всеки ден е влизал в теб и се запечатвал и създавал тези пътеки. На второ място, твърде слабия контрол. Реално погледнато, набарайки лаптопа, едно 7, 8, 9 годишно дете спокойно има достъп до неща, които не е хубаво да има достъп. Които някой път един възрастен трудно поема, пък камо ли едно дете. Всъщност това е много по линия на фетишите вече. Там тръгват. Много съм забравял, че са свързани с порното. Просто този фетишизъм, който много се засили последните 5 години. Особено. Или поне по-свободно се проявява. Как рано се зараждат фетишите? Най-вече през порното. Защото ти си имаш тая база. Примерно ти имаш един по-мазохистичен характер. Една по-мазохистична характерова структура. И виждаш порното всъщност какви неща могат да правят там. И това намираш един отдушник, но фетишите не са здравословен отдушник за мене. Много хора се възпротиват тук. Дори наскоро водих един такъв спор. Пак в един подкаст, като цяло за садомазото, като индустрия. Трябва да е твърдо, много регулирано, много осъзнато. Трябва да е като терапевтичен процес, за да може да се ползва като отдушник. Но колко хора го правят това нещо? Съгласен съм, наистина. Дали в UK е много, много развито този тип терапия. Но колко хора го правят? Или колко хора просто почват да се развихрят с тези фетиши в обществото, с приятелките си, с сексуалните си партньори и така нататък. А какво реално се случва, когато едно дете започне да гледа порно от толкова ранна възраст, освен, нали, представата и това, когато прави секс, че то ще е коренно различно? При момчетата се получава едно обезчувствяване. Самия член. От свръхмастурбация много често се стига до един момент, който вече мъжа не може да еякулира. Или хипертрудно еякулира, само чрез мастурбация. Прямо не може да еякулира по време на секс. Това обезчувстваване води до много, много понижено усещане за самия секс. Удоволствено усещане. Това е много често срещан проблем. Мисля, че всеки втори, трети мъж, от примерно 2-3 от 10 го имат. Дори когато си говоря с приятели, с близки, просто виждам колко масов феномен е. Защото, примерно, в момента мастурбацията е нещо... Той е бум, буквално. Всеки дневие, от 7-8 годишен до 50, примерно. А мастурбацията, да, може да е едно да използваш примерно веднъж седмично за чисто физиологични нужди. Да отпуснеш друга всеки ден да си в това. Това, което казваш, ми звучи в известна степен стряскащо и не го бях чувал, но определено това със сигурност води до доста проблеми. Още един проблем. Чрез потъването в тази порно вселена някакси губиш усещане за нормални отношения и интимност. Защото там е, погледни какъв тип порно се предлага. My step sister, my step, така. Ти просто губиш представа, едно дете губи представата за нормалните динамики в едно семейство, партньорски динамики. Това също е линия, която много се отразява. И детето няма как да го смели само това. Много е трудно, примерно, 9 годишно, 10 годишно да го смели. И да може да го разбере. Ми не, то се запечатва като модел в него. Още на много рана възраст. Да. То като цяло, виж, тук има и другия момент, че около 8-9 годишна възраст повечето от момчета и момичета са си открили сексуалността. Но нямаше тези стимули.
примерно ние като бяхме малки. Там и да мастурбираш много повече през фантазност, по съвсем друга линия. Докато сега това от много малък те залива. Аз не казвам, че има нещо лошо, толкова лошо в мастурбацията. Да, да, аз съм... Разбрахте, но е добре да го сложим като уточнение, да. И това, че визуалната стимулация променя цялата перспектива. Точно това много влияе и всъщност на секса после. Тая визуална стимулация. Защото идва сблъсъка с реалността. Ти не спи с жените, които са в тези порнофилми. А при жените как се отразяват? Ти как виждаш нещата, които се случват от чисто от твоя терапевтичен опит? Тук при жените е малко по-различно. Като цяло сексуалността при жените е много по-добре развита. Жените по-лесно се свързват с тялото и с емоциите си. Чисто и физиологично при тях оргазм е по-различен, отколкото при мъжа. Там не виждам толкова сериозни проблеми по женска линия. По-скоро ограниченията и проблемите при жените идват по тази линия влизане прямо в роля на майка. И това абсолютно мъжът ми, партньора, остава на заден план и аз потъвам изцяло към детето и фокуса е изцяло там. Това много нарушава сексуалната динамика. Или това омъжествяване на жените. Буквално мъже в женско тяло. Този огромен пик на мъжка енергия, като бъде допуснат и развит и развихрен, това няма как да не се повлияе негативно на тази жена, защото все пак тя е в тяло на жена тук и сега. По-скоро тази линия наблюдавам аз при жените. Тези две линии. Много често. А цяло жените по-добре си познават сексуалността. Това е факт, който наблюдавам постоянно. И по-рано, когато изпомена и за терапевтичния процес, аз ми дойде един въпрос дали при жените е по-лесно да протече целият процес, защото те по-лесно се свързват с... Тук говорим генерално, нали? Но, да, генерализация. Но чисто като емоционално, като телесно, те имат по-голяма връзка от нас. Али ще отговоря така, по-лесно ми е да работя с жени. Да. По-лесно е със сигурност. Въпреки че има доста осъзнати мъже вече. Има мъже, които така направо ми скрият шапката. С голямо удоволствие и кеф работя с тях. Но при мъжете процесът е по-рационален. Аз когато приемам работа с мъже, работя по-когнитивно-поведенчески. През тази малко по-голяма рационална. През логиката. Доста повече логика, да. Дори емоциите ги свързваме постоянно с логиката. При жените няма толкова нужда. Защото едно по-добре си познат. Те просто знаят тая емоция. Аз го усещам и това гняв. Много по-лесно го изкарат. Ето той това ми каза и това такъв гняв. Нали? Аз го усещам как... Докато при мъже това е много по-трудно. Да. Може би ние повече се отделяме от главата надолу. Не чувстваме. Абсолютно. Много по-често виждам мъже, които са обезчествени. Чисто телесно. Обезчествяването е доста, доста голям феномен, който наблюдава. И това пак е заради цялата енергия горе.